Кравички е сладка. Не мога да не те бутне някоя кола само. Сладурка. В ляво и нагоре е към връх Българка. Аз продължавам по моя маршрут. Зад дълните, зад Българка. Долна част. Там по-надолу. И към връх Руина. Но няма да ходя на връх Руина. Ще си ходя по асфалата, през Чуката, надолу към Сливен. Но първо да стигна там.
Ти Вашко, беби! Вау, ты попал здесь сюда, в грудях. Это ж че? Гуляла красотка. Гулян кип. Природен кип. Големи драки бяха това.
къде стачаш ти? Отдавна го има това слачище тук. Голяма природа. Готко! Спокойно е, здравейте. Спокойно, конче. Намалям заради тебе, споко. Споко. Няма страшно. Хе-хе. Сладур. Много приятно местенце. Страхотно. Самия връх руина. Хе-хе.
кой. Айде към Сливен. Това беше разпълна за вечера, наляво. И Сливен надясно, където съм аз. Сега чуката. Чуката, бейби, чуката! Да, голяма кръста! Ето, чуката! Днеска мисията е двойна. Има леко почистване. Тук малко по-надолу. Страхотна красота. Викам, какво стана така? Тък ма ще я се обаждам. Ате. Това е го, тук малко по-напред да си ще го правя. Тая зона. Пречат най-много. Честито. Там е ти. Нали е ти? Тук е ти. Да, ете,
оригинално си беше от тук и те, да. И той някога да го махам. За ко? Няма смисъл. Да. И махам днес. Бая плъзгат. Шишарки, колени. Ама ги махаш след? Да, и него ще го махам. Точно. Ама се на пътя. Да. Кое? Добре. Стъчал съм на Викторе. Отлично. Да. А, ти си е побила. Да. Добре, бе. Се получи. Кажеш, че сме някои фрирайдери, така професионалисти, те го правим. Там балона чакаме това, кога не се спаса с това. Да. Ти преди като го бяха изчистили, тук не знам кой. Добре беше. Камъка го оставям, ориентир хем. Значи где да миниш покрай него те? Добре, бе. Anyway. Ето ще се от тука. Ето е пътичката, шат. Или от тука, дед викаш, Петю, и може от там, който иска. От там, да. Да. Кой от където иска. Само те да го пробвам да реда. Шат. Да, добре те. Ай,
Иглички да ги махна, че бая плъзгат. Добре. Добре. Ай, сега ти. Ето го изчистяхме. Как е? Е, супер е, Петьо, екстра! Страхотно! И шарки се, като те първо страничничко така. Да, водичката тук е. Петьо идва от заре. Много е хубаво тук. Красотичка! Готинко! Айде, нова фаза! Йоу! Гледах водата там, чешмичката. Ах.
Яко. Страхотно. И кога съм тренинг? А, ще влизаш във форма. Дано да не забравя следващия път, като караме, ще ти донеса тия газ, ще ги видиш. Дай се, чуваме. Дай се. Да. Усещам по никога време. А лято време нямам някакви сега. Ти е малко обикновено шпата. А, бе, то по принцип няма значение с какви караш. Даже на драките предпочвам да сме продължи. Не, да, най-хубаво. Сега по ръцете гледам, че трябва долу паса. Точно, да. Аз съм на коленки на лака, които се... Да, да, да. Не сериозно да е с голи ръце. Mm-hmm. По драките и голи паса. Е. Само, че лятно време някакъде да се обличеще. Лятно време, да. От жегата. Много тегъл. Да. Ти нагоре, нали? Съм нагоре. Хубаво, Петя. Айде. Айде. До другия път. Чао. Чао, Пицо. Лека седмица. Кладурчета сладки. Браво, браво. Само умеете да карате и нищо друго не правите. Мързеливци. Всеки да хване по едно клонче, деца вика, ще стане по-добре тук. Пък и не само тук. Така, сега тук в горичката в дясно. Да. Е тук. Не наляво и нагоре. Нататък доста стръмно.
никакви протекции не съм сложил, защото тук спускането е кратко. И после нататък ще се катери още. Стигнах, бе. Ето бяхме на лепът. Не може да се мърне това дърче. Не, тук те е малко. Друго стана. И то е късо участък. Го почистих. Супер. Страшно тъмно тук.
А. То закрепи се. Така. Е, добре. Ще стане. Е, добре бе, минава се вече. Много занимарена тая пътичка. Много рядко минава някой. Yeah. Добре, бе, минах. Голямо хръсталяса не беше преди малко. Някакви кончета има там. И всъщност излязах на пресъхналото езеро. Тук преди доста време имаше вода. Ами, това е, драги зрители. Голямо приключение с тия драки, шубраци, какво ли не. И смятам да се върна по нормалния път, класическия към Сливен. Там пътеката. И ще се спусна по мини даунхила в самия финал там след пречиствателната станция Синьото горе над Сливен. И това е. Всичко най-добро. О, колко е приятничко тук.
и някой кара колело, и някой кара колело. Е, от като идох днеска. Иди паси, камана. Але мале, това е камерна градина. Мале, колко каманак! Страхотна гетка! Ааа, много каманаци! Ooh.
Я да не съм спукнал някой гума. Няма, бе. Сега си мисля, я понякога, че съм пукнал гума. То да минаваш през такива остри камъраци толкова много. Нормално да си помислиш така. Спокойно, маймунчо. Ай, рекам следан. Без мини даунхилчето. Скокченце хубаво. Я! Я! Ooh.